Не купувай подарък за мъжа си, преди да видиш какво ще ти покажа. Ако имаш майстор в семейството, на когото трябва да купиш подарък, ето ти няколко супер полезни подаръчета до 50 лева, с които съм сигурна, че ще го впечатлиш. Ето, например, едни светла за метална макита, доста различни размери, супер здрави и на пръв поглед нищо особено, но тези малки комплектчета са супер помощници на майсторите, затова трябва да са из високо качество. Или пък този комплект 50 мм накрайници от 21 части, в кутийка с формата на батерия. Супер оригинално е и ще бъде изумен как сте се сетили. Това пак са битчета, имат си и магнитен държач и карабинер, за да си ги закачат на колана и винаги да са им под ръка. Моделите са изписани на екрана, за да си ги намериш в сайта или ако имаш конкретен въпрос. А това, мили дами, е мъжката палитра с гримове. Съдържа 33 части, накрайници, свредла, вложки и държачи и един вид като вас си я носят навсякъде, ако им потрябва, и е много по-добър вариант от поредния парфюм, който сте им подарявали. Ето и още една такава с много яко куфърче. 60 части, супер издръжливи са, няма да ръждясат и съдържа най-използваните размери. Ето и друго комплектче на Milwaukee с ударни битове, магнитен държач. Доста атрактивна марка, която гарантира много високо качество. А тези магнитни държачи най-вече помагат, когато трябва да се завинти нещо на трудно достъпно място. Но и благодарение на магнита, битовете се задържат много по-здраво. И въпреки, че някой беше написал в коментар, че нож не се е подарявал, все още не знам мъж, който да няма поне 2 ножа. Интересно ми е да чуя и други мнения по въпроса, защото на ножчетата на Milwaukee всички им се кефят, защото са много компактни и здрави. Този е от неръждаема стомана, може да се презаточва и да се закача на колан или джоб. Ето още накрайници, ударни 25 и 50 мм, 3 камъка и магнитен държач. И нека кажа, че това са само част от комплектите, които предлагаме, и ще ви покажа още няколко на девалт, за да не се разсърдят привържениците им. Ако искате да ви покажа нещо конкретно, пишете в коментарите. Тази кутийка съдържа 32 части и отзад пише размерите, може да паузираш клипа, за да ги видиш. Ето и още една малко по-голяма, като тази може да се прикрепя към кухари и всички компоненти от серията T-Stack. 37 части, отново битове, различни размери, включително 89 мм, както и държач. А този комплект съдържа битове, вложки и трещотка, които също всеки майстор трябва да има в куфара си. Съдържа 24 части и има 1/4 захват. А ако искаш жена ти да ти прави такива подаръци, изпрати това леко напомняне, за да спре да ти подарява комплектчета за бръснане.